Здравейте хора! Днеска ще играем МТА, с мен е Булт 06 Здрасте. и днеска ще играем дерби. Ти в алфа ли си? Ало? Не знам кой стана. Но... Умрях. Ти в алфа ли беше? Да. Вляза съм на правилното място. Айде да бързо сега почне ново. Там съм. Ага. Тия сбъганите... пак си до мене, дай не пускай заедно. Аз тям към Виктория, ма. Виктория, ясно. What the fuck, ма? Да, колата веднага ми запуши. Бе. Аз ще го пресрещна тук. О, тук има ключета, супер. What? Айде, няма кръв. Какво е? Какво Няма. става тук, бе? Има ключе, не. Как го такова? Качай са. От тук нагоре кой има? Качай са. Къде? Бягай, че не те бутна, бягай. Дай, дръж го, само го дръж да ни бягаш от бута. Стой така. Стой, Аз ще го бутам, бе. стой. Оцели го отзади. Анте. Извъртяхме го. Бой. Ти го бой, че аз съм на малко Опа. да се. Избяга да. Да. Абе, отиди горе, вече. А? Отиди горе. Що? Така. Се вземиш... Ела да бутим този бе. Чакай, Виктория, тук горе. Има следва. Давай, аз идвам. Стой, дръж го на едно място, аз идвам с него. То си има камион. О, не ми... О, мъга! Аз съм с кола и нищо не му правя. Опа. Аз съм най-прецаканен си. Аз ще го бягам. Абе, отиди горе, бе. Ами не ми дава, не мога да мина. Как не можеш, бе? То сме Толкова прецакали. Булт, хелп! Омага! Тя си мисли, че ще ти хелпва. А? Опа, запалих я. О, я. Булт, хелп ти пише, човек. Гледай, ако някой гледа клипа да види какво правя... О, мъга. Падна. Кой пише Boot Help? Булт must win. Виктория майта хареса, човек. Пикол. О, мъга. Заседнал съм. Той я вкъли. Митко, виж ме! Help! Виктория идва ме напада. Help! I help you. О. Как се пише на чата мъса? Той е. Мъса. Ту? Тенкс, бе, тенкс. Те сме избутаха. Нищо. Моля. Булт на 6. Да ми помогна! Чакай, аз няма да я бутам. Опа. Аз не я видях. Върви, бягай. Бате! Тос как се качува в тебе, човек. Опа. Полека, Анте. Мъга. Аз пея днеска 5-3-1 за вас, обаче айс. Какво стана Бутнаха. Наведнъж ме изстреля с килата ли? Чакай. Аз ще гледам мацката. Тя умряла. Ninja Perfection. Пише ми, please, boot. No.
Така, продължаваме. Да, турбото до мене. Ето те виждам така. Що ми се получи такъв лага? Не знам. Мене ми падна. Кое ти падна? Това лага. Много голямо е. При мен не е много голямо. Оправи се. На мене ми почна човек. Трябваше да го скиваш ти как го преобърнах. Видя ли ме върху тебе? Не. Опа, паднах. Мага, ако беше го видял. Не. Човек, тук започват да ми лаги. Умрях. Че знам Трябваше да виж как го преобърнах. Много ме скив как го преобърнах. Бе, то от стомана ли бе? Я да гледам тя. Бой. Само отгоре го издарих и се преобърна колата му на няколко пъти. Да бе. Митко, Да. трябваше да ме снимаш, знаеш какво стана бе? Значи, удрям го и колата му се преобърна на 3 пъти. Направо се извъртя като някаква. И всички гледай какво пишат. Окей, гуд. Какво става бе? По HD. Всичко. Знаеш кой ако беше? Как не го да снимай? Бях точно върху тебе. Сигурно си го хванам, сега ще видя после. Не съм. Как може, ти биеш много яко е. Много ме скифи. Но то спада върху той. Пат! Гледай какво става тук. Виж един кил. О, не. Много ме скифи как го извъртях. Сега да почваме. Тук пък Кептен лак ще имам сигурно. Виждам те. Ама не, няма много лак, ама... Пече ми зане. Го добавя за сега. Сега не мога да цъкаме мута да правим тип. Да правим кил на хиден. Митко да снели гледа. Дай бой върху Хонда. Бой! Хонда бре! Опа. Добре. Ти ли го путна Хонда? Аз се опитах да го мръдна. Сега снимам бедж. Мала бед. Хил на Хонда! Кой станахме? What the fuck? Естествено, че ще умреш. Що? Той е про. Той ме удари на страни, трябваше и аз. За малко щеш да биеш тия. Имам 2 кила. Така, той е по-добре. Но име не реши, не вижда. Видя ли го той? Не. Мага, стига е! Аз като снимам не правя толкова яки неща. Тя пак с мотори. Искам да отида някак си така и да ги бута. Що се заимал това? Мага, няма да мина тук е. Как мина тос? Митко, виж къде съм. Минал го. Мага, насаме по-трудно е. Да, как ще помина той бе? Лесно. Чакай. То как ще путна... Умря ли? Да. Гледай ме. Аз не умрях. Аз съм горе. Къде се отива? Виж къде съм бе? Виж още съм на той, знаеш къде съм на татъка. Чек трябва да видиш. Карам едно бабничко. Почти излязох. Почти го минах, човек. И аз паднах. Гледай ме, виж, минал го. Минал го, я да видя кой е тази кола. Мага, инфернос ли бе? То само ние сме в топ килза. Да, най-годените прото. Так му минах. Такова ми е не за тебе.
Аре. Точката. О, ночка, ти ли се, бе? Да ти те. Анте, бе. Ти ли го бутна, бе? Да, бе. Ти ли, бе? Кастил, кастил. Ах, майко, како тири. Бегай, дай. Бум! Да, да скочим. А, то се жив! Ето го! А, не. Гръмна. Не знам какво стана, защо не ми даде кила. What the fuck, он е жив? Ето го! За тебе! То с как оживява, бе? Ти ли, Остави бе? да скочи, бе, човек. Ко става там, бе, да дода? Аре, хелп, бе! Чака. Ах, започна лак. Идва. Започна лак, човек. Нямам кръв за тебе, пази ме. Нямам кръв. Да, аз паднах. Как така? О, запален съм. О, гръмнах му колата поне. Ай, така. Ама! Ох, майко, ох. Най-яката кола. Да. О, нотела. Ударихме се по средата на той. О, Даниочка. О, аз стоям при него. Падна! О, мага, аз съм зад него. Аре, убил го. Опа, тракс. Убил го. Тука. Гледаме сега, гледаме. Мадафака. Аз го хилнах, нали? Да. О, да. Не, трябваше да се... Гледай сега, ако ми гръмш колата, то... Ще гръмнеш, шет. Не успях. А, гръмна му е. Бон. Къде он е? We are the champions. Така. Ще прави. Не знам. Там се изтрепаха. Тук бах ти колко хора са трепат, човек. Давайте. О, мага! А, има път. Спокойно. Трябваше да скочи. Дай Хонда, чакай, то сме уби. О, мага излезе. Внимай, добър е. Много е добър. Лесно е добър. Това да го направим. Идва. Да идва, бе. Ако му стиска. Дай. Кил, пише кил. Нищо. Роднуп. Искаш ли още един рунд? Давай още един. Аз съм за хон... Да. Аре. Така, той ще е последния рунд. Тук ще се представя Последния ми пукла. много зле. Бра първи, защото днеска нещо не ме ден. Да Когато намерим- правих някакви килове, ти не ги засни. Кой искаш? Бяг. Ах, Ето те. Гледам там. What? What the fuck? умря ли, бе? Силна игра в Skullcraft. Добре. Човека ще играе в най-якия сървър. Skullcraft. Напишете Skullcraft ревю и ще го видите. Аз съм Book06. Ще ми видите акаунта. Отдолу ще има линк към неговия канал. И оттам може да видите също и сървъра. Накрая на Skullcraft ревю съм написал IP-то. И така. Това беше от нас, хора. Ако ви хареса това, което правим аз и Blood06, дайте палец нагоре или се абонирайте. Или и двете направите, ако искате. Не го задължаваме.
Това от нас и довиждане.